Сега започваме видеото. Why not? Тук някой има една, не остана един нормален човек. Тук всички са в една в тази страна. Някакъв ти пише по Фейсбук. Между другото не съм ти приятел. И ти му казваш, ти си лайно. Ти си лайно. Он е лайно. Ти си лайно. Он е лайно. Някой ти пише по Фейсбук, че между другото не съм ти приятел и ти му казваш, ти пък си лайно. Някакъв ти пише по Twitter и на Фейсбук, между другото не съм ти приятел. Ти му казваш, ти пък си лайно. Друг път ти каза, че ти я завидял за iPad или iPhone. И ти му казваш, ти пък си лайно. Тук не останаха един нормален човек. Само лайна. Останаха в този гад и свят. Само лайна останаха. Само лайна. Само лайна. Само лайна останаха в този град. Всички тук са лайна. Някакъв ти пише по Фейсбук и Twitter нещо, което те е доста и ти му казваш, ти пък си лайно. Ти пък си най-голямото лайно. Някой ти е щупил таблета или нещо там друго. И ти му казваш, ти си най-голямото лайно. И той ти казва, и ти си лайно. После някакъв ти пише по Фейсбук нещо, което те ядосва. И ти му отговаряш, знаете какво? Ти си лайно. Тук остана само един човек и той съм аз, който не е лайно. Другите всички са лайна, които се рът през 5 минутки. Те са лайна всички това в този град! Това беше всичко. Чао, приятели!